И така. Добре, на кой звъниш? Ами, на един олигофрен. Ало! Абе, дадат ме по телевизията, говори нещо нормално, бате. Покахонтас с какво се занимава? Ами, по принцип съм в Българска академия на науките, ама... Сега днеска приключих на там. А какво правеше в БАН? Еми, експерименти с водород. Експериментирам и производство на водород, братле. What? Ама... Аз съм завършила техническия, брато, и изследвам милиарди, брат. А, имаш ли си гадже? Да. Как се казва? Ивелин Михайлов от правителството, братле. Кам ти, питай го, ако искаш му звънни, искаш да му звънне. Какво обичаш да правиш в свободното си време? Да карам колело и да правя йога.